хора, сега ще имам още един клип на... Пак да видим, ще снимам 3 пъти на Ultimate, така да видим какви герои ще ми са пада на Кристиано Роналдо! Но няма го вземам, естествено. Ще взема такива. Сега си мисля, че са луд само за това, че не съм за него. Аз... Добре. Миналия клип, на който снимах, само да знаете, че нещо стана. Не, че не мога да го кача. О, Левандовски, добре. Леонел Меси! Ууу! Маняк! Ракитич! Вай! Меси, Педро, Левандовски. Боже, бас, мене ще речем. Бърчо. Добре, хора, както казвах, миналия клип малко стана... смисъл, не че мога го кача, просто нещо наобратно. Как да го обясня? Опро 6, 95 км. Нещо Меси, просто... Това е Аржентина ще взема. Добре. Че е била тоска да ми го сложа. Някъде където ги киристи по месец, но нямам да ги киристи. Добре, точно къде нямам да ги киристи. Тъй е тапана. Алекс Видал, къде го сложа? Тук го слагам, вземайки две. Още 3 и айде. 100 киристи. Някъде. Меси. Добре. О! Където да го сложа, Роналдо, за колко взех? Няма ще това бук. Така, Стърч. Обамеянг. Не. Но Джорди Алба, дали ще ми дигне повече кемистри, ако го сложа тук, защото... че той е пасивен по принцип. Казвам, че да не е добре, просто... Тук Данте. Так. Ще ми свали кемистри и тук да видим определено на нега. Ще избира Тос. Хора, това е просто уникален ултимативен тим. Имаме Роналдо, но той не ми трябва. Това е собак и първо няма къде и второ няма къде го сложа. Меси, Левандовски, Педро, Тос там Испан, Тос не го знам. Алекс Видал, Ракитич, Дани Алвес, Пике, цялата защита просто... Матю, Джорди Алба, Блаки, това е просто уникален ултимативен тим. Аз ще играя естествено, аз не играя в момента, защото що Меси ми се пада, всичко е добре. Връщам се за следващия, втори, предпоследен ултимативен тим. И хора, връщаме се за следващия ултимативен тим и... тук, освен компании, който от Манчестър Сити, всички други са тук от Байер Мюнхен. Взем Левандовски. То нямам друг избор. Не марич, как? Моята Меси, молята. Вай. Лукас ще взема, естествено. Той има доста кемистри. Той ще взема страница. Тук ще взема тоя, Банда. Или като е там. Марбатран, естествено. Тук Тос. Врата. Кипка сила, не естествено. Взехме. Там. Взем Тос. Ultimate си ми е много гаден. Трябваше да взема Куртуа. Добре, имаш чана. Супер. Така. Саня няма да взема Данте. Така.
този. Тук вземам този, вземам тая. Вземам този, няма вземам японци, китайци, пак то сме съпал. Абе, я беги от тук. Реми. Този естествено. Къде е? О! Без таза! Бега за по-хубавата! Помага! Добре, това става малко дебилно. И последния късмил. Добре, хора, стана само едно странно нещо. Пепе ми е на врата! Добре, хубав ме учим, само пепедите. Добре, как те. И връщам се за третия и последен ултимативен тим. Хора, връщаме се за третия и последен ултимативен тим. Сега да видим за капитан. Кой ще ми се падне? Ще взема... Да взема ли Роналдо? Ще го взема пък. Ако не ми се падне Меси, какво да правим? Вземам това съм. Моля те! Ясе! Пак Меси! Ясе! Роналдо, добре! Щом ако... Не знам, когато взема и там Роналдо, винаги ми се пада Меси, не знам, малко да късмет. Вече, никак не го харесвам. Не съм никога не пресвичу, Боже Господи, няма съм за него, но Меси... Добре, в Меси Роналдо. Бърното заедно ще ги вземам. Това е бащи късмет, хора. На вас, ако ви са падни, трябва да ми пишете. Просто това е уникално. Родригес ще взема, защото е по-хубава защита. Тук... Хайде бе, няма някой Барселона, моля... Ай стига бе! Вие пазикате ли ме? Моля те, ракитичко ми! Ай стига бе! Фай, да няма се! Yes. Супер. Так, добре. Тук Хамданович. Ого! Демонстрител, супер. Давид Луис. Къде го сложа? Тук не... Черно. Така. Жълмато. Ще го седи институцията, защото ме една няма места. Сергио Бускетс. Има някъде... Чай, ще го сложа... Не тук. Слагам го тук, защото ще ми минус 8. Което е просто така едно. 88 километри хора. Така. Тук Лукас. Балинг, я знам, ще ми повече. Като лут ли са? Нищо сега не върши тук. Вземам тук. Тос. Куциньо. Йовикич. Само да кажем. Добре. Пак нещо не помагате. Филип Луис. Окей. И... Само гледай Филип Луис. Не. Хора, това ще е за този клип. Това е просто уникален ултимативен тим. Меси Роналдо. Но Меси Роналдо съм в отбор, тогава вземам малко, иначе ако ми ги Меси в нея в отбора. Заминават. Хора, това ще е за този клип, но няма да престана да снимам и довиждане! Приятно гледане на клиповете ми. Моля ви, абонирайте се за мене. И съответно да дадете палец нагоре, а не надолу, моля ви, защото... Това малко стана познача, но как не. Моля ви, абонирайте се за мене, харесвайте ми клиповете, ако искате, даже ми пишете да снимате заедно с мене, например, Skype, нещо, Viber, такива, телефонни номер си дайте, ако трябва. И това е. Довиждане, хора! Съжалявам.